Продължава моята разходка в морската. Ето вече сме почти на терасата. И един приятел, Гларус. Той обаче най-спокойно се върви, защото си е на негова територия. Ето тук сме на голямата тераса и пред нас е моста на Бургас. Изключително спокойно е, защото няма хора в това дъждовно време и терасата може да се види в пълния и блясък. Ето го и моста в по-близък план. Плажът пуст. А лятото тук не може да се намери свободно място. Продължавам към казиното. Ето тук сме на терасата на казиното. Лятото има кафенце тук, много е приятно. Няма да продължа надолу, защото започва по-силно да вали. И хайде да се върнем сега горе на голямата тераса. И ето я и голямата тераса без хора. Само в дъждовно време може да се види това нещо.